Заинатил се каба Иван. Не ще да ожени момчето си и не ще. Здравенак беше старикът, като вид бук беше як. Но откак се посече преди година в гората, понекусваше малко и не му се ходеше да оре и за дърва да ходи сам. А доко порасна като планина, службата си изкара, мустаци засука и заприпира да се ожени. Дома му старата няколко пъти. Иначе, че си Василе, беше рекла да му каже, че ако го не задуми тази есен, ще задуе надолу край морето рата и да стане, а той пухти и не дава. Отмяна нямаше още кава Иван, затова бавеше работата. Три момчета имаше след дока, ама Пепелчук. Само Енчо, гдето можеше да пасе кравите. Другите, дай им барени тикви да едат само и друго нищо. А доко расте и краве, да го не сдържа на едно място вече. По цели нощи не се връща и денем срещна ли не и детинка, като е стрелна из ниско с очи, сякаш с шиш я прободе и я кара да потръпва като млада кобила, кога и туре за пръв път седло. Една саран станали двамата мъже да идат за дърва в гората. Разшетал се доко, впрегнал, напълнил чувала със сено, закачил брадвата и повел колата. Баща му седнал турски отзад на лисиците, подпрял гръб на чувала със сено, запарил лулата, пуши и мълчи. Мълчи и доко. Сърдити са. Вечерта доко се върнал по петлино време от седенки, старият се бил вече наспал, подхванал го, спречкали се. Доко излязал и легнал облечени с цървулите в сеното. И не склопил очи. Като потретили петлите, станал да стяга колата. Минали равнака, прекусили през дългата лъка, гдето нощува горският говедар, кава Иван слязал да си запари лулата в колибата, а доко отчупил парче хляб, тракърмил телицата и пак потеглили нагоре по реката за голямата гора. Слънцето вече било палнало челото на голям братан, долу и слещака зачирикали птичетата, а те все вървят и мълчат. Намечия конак откачили задницата на колата и само с преницата запъплили нагоре към върха. Двама мъже не може да нахвърлят на колата, какви да са габрици или криви букачки. Трябва дебели дърва да се наберат, прави тъбе трябва, напукани с дантели от лиши и по тях. Инак пак ще минат през село да им се смеят и телците. Пълзели, пълзели нагоре и към голям обед, хе, стигнали се дъбовата гора. Разпрегнал доко воловете, дали им сено, откачил брадвата от колата, почнал с неохота да сече. Сече той, поваля едно по едно правите като свещи дъбе и все се сякаш потрива. Старият прегледал колата, наместил средната клечка на стола, понатиснал кремиите и се заловил да прави влак. Хембът ти се свърдала, хем към дока поглежда. А доко осече тук, осече там, оглежда, избира и все по-задълбава навътре и с усойната. Като направил влака, старият запучил свърдела отзад на пояса, с лула в уста тръгнал по тирите на сина си и го намерил оттатък до очинката, тъкмо разчиства около дънера на едно дебело дърво. Почистил доко наоколо, разритал с крака храстите, дигнал брадвата и почнал все така, без охота да сече. И встрани не поглежда. А старият, изправен зад него, гледа, подсмива се, след това изважда лулата из уста, избърсва му стак и дума. Ох, на мама Ергения, дето все за булка мисли. Сечеш като баба. На твоите години аз това дърво като го пушна от сам два пъти и оттатък два пъти и му светява маслото. Халватани! Като стиснеш топоришката, вода да пусне и като се развъртиш, треските като шрапнели да почат из гората. Това се казва горъч. И като помълчал малко, добавил усмихнато. По това се познават ергените, че ми дошло време вече за женене. По треските! Да фучат, да фучат! Доко нищо не казал, само се изправил, подпрял брадвата на коленете си, слякал горната си дреха,
възпретнал ръкави, плюл си в шепите, че като е пипнал пак, развъртяла я със страшна сила. Затреперал коравият дъб, засъскала брадвата, а трески като луди летели по всички страни. Като си седял за със лолата Каба Иван, една треска го плеснала по главата, шапката му отфръкнала и се затъркаляла като ритна таралеж надолу из тръмното. «Ей, ей, чакай, какво правиш?» развикал се той. Доко спрял, изправил юнашка снага, опрял ръце на пояс, изгледал го сърдито и изръмжал. «Е, дошло ли ми е време за женене вече? Кажи да е!» Каба Иван помигал, па рекал. «Дошло и наскочило! Да ти се не види и времето и халусията!» И като избърсал с длана отрасканото си чело и наместил лулата, засрамен тръгнал надолу да си гони шапка.